Къде кара този автобус, бе? Селото. В кое село? Бата. Бата? В село Бата. А то къде се намира? На селото. На селото? Ма къде се намира? На селото се намира. Кажи къде, бе? И аз не знам. Как така не знаеш? Не знам. Не знаеш. А кикирица, моля да кажеш? Кикирица. Не. Що, бе, бате? Кажи кикирица. Не мога. Не можеш, сигурен си. Ай, изчерпа една цигара, виж? Ето, виж, цигара ще дам. Кажи кикирица. Кикириса. Как? Кикириса. Кикирица? Да. А кирилица? Кикириса. Кикирица. А Боб Марли? Боб Марли. А, ти си го научил това Боб Марли, а? Деймиан Марли? Бебен Марли. Как? Бебен Марли. Деймиан? Да. Бейби Марли? Бебен Марли. Деймиан Марли, бе, бате. Делен Марли. Деймиан Марли. А, Делен Марли. Как? Я пак? Делен Марли. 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 Пънко няма да умре, знаеш ли кой? Кой? Пънко няма да умре. Кажи, Пънко няма да умре. Пенко. Пънко няма да умре. Пенко Ръмел. Букло. А? Я пак? Пънко няма да умре, бе, бате. Белко, аз не знам. Как не знаеш? Пънко няма да умре. Кажи де. Пенко Ръмел. Моята бате, много е яка. Кажи магазини 420 Рулс. Магазин 420 Я пак? Магазин 420 Ами... Бошка, много поздрави. Доска много поздрави. Моята бате, И злата. за Радо Гнома. Кажи поздрав за Радо Гнома. Петрос, как? Поздрав за Радо Гнома. Владо Глома. Радо Гнома. Владо Глома. Радо, бе, Радо. Радо Грома. Гнома. Глома. Гнома. Радо Гнома. Глома. Глома. Гнома. Гном. Знаеш ли какво е гном? Глом. Гном е едно такова нисък човек. Радо Гнома. Кажи, аз обичам дюнери. Дуне. Дюнери. Софийски дюнери. Ял ли си ти? От Княжево. От Княжево. Не. Я кажи много поздрави на Валери. На Валер. На Огонек. Но, да. Огонек. Огенек. Огонек. И на Кух. И на... Кух. Кух. Да. Кух. Кух. Ама по-силно го кажи. Кух. Огонек. Огенек. Огенек. То е близо, то е руско, ала. Да. И за Хамасу. Камасу. И за Хамасу. Камасу. Хамасау. Камасу. Камасу. Хамасау, бе, бат. Камасу. Камасу, да, добре. Хамасу, да. Камасу. Да, Хамасу. Я кажи поздрави за бъгата. Поздрави с бъката. Бъгата. Бъката. Бъгата, ама силно да е. Бъката. Не буката, бъгата. Бъката. Бъгата, да. Поздрави за румцата и бъгата. Кажи и поздрави за Румен. Поздрави с Руми. И поздрави за София. София. И за София. И за Ники. И Ники. И Ники, и всички. Ники. И всички. И всички. Всички. И я кажи пак Кикирица. Кириса. Кикирица. Кирилица. Кирилица. Кирилиса. Какво? Кирилиса. Кирил, какво? Кирилиса. Кажи повдигнатинка. Издигна тинка, моля кажеш. Паралели пипът. Пипе. Парали... Това и аз няма да го кажа. Бага. Добре. Хубаво. Хубав ли си? Я да те видим, да чакай малко, да те има да коментират. Снимай си теб. Ето да е. В интернет ще ни има, няма проблеми. Помория бей. Добре. Айде кажи чао са. Чао. Ама Чао. наобратно. Влад. Наобратно кажи чао. Кажи чао наобратно. Чао. Кажи чао наобратно. Не мога да кажа. Отзад напред. Отзад напред. Чао, отзад напред. А ти къде живееше? Аз градра бабата живеех. Къде? Какво? Градра бабата живеех. Града или малата беше? Мамата. Мамата? Да. Не беше ли малата? Не би. А ти откъде си излезнал? Махалата. От махалата? Не бе, преди това. Махалата. Кога си се родил? Не знаеш. Не знаеш на колко си години. А как се казваш? Как се казваш? Атанас. Атанас. А фамилията знаеш ли си? Не. Не. Атанас? И не знаеш на колко си години. Верно ли, бе, бе? Що? Рождения ден кога ти е? Не знам. Много Не ли знаеш. си опушен? Пушиш ли? Ама само цигари? А марихуана? Не пушиш, а? Искаш ли Цигари? пушиш? А? Искаш ли Марихуана пушиш? искаш? Как? Това. Марихуана.
Не. Ти искаш. Демия Марли? Не. Айде поздрав за всички басари и габери от София. Това е репортажа на... На по море. Да, на Поморие.